Здравейте, приятели! Ето, че ще отворя пакетчето с изненади на Стич, което моята малка дъщеря ми е подготвила. Какъв цвят ще излезе? Зелен, син, розов, електриково зелено, черно или бебешко синьо? Аз залагам на бебешко синьо и електриково. Отварям с моята ножица на Стич. Да видим кой цвят ще спечели бебешкото синьо. И вътре, ето го! Супер! Още вътре! Тук пише важни неща. Да! А тук Стич и моето име Тениска.